Сега, lazy motherfuckers, едно даунхилче от тук не сме правили, само през нощта и то февруари месец беше. Сега ще видим за какво става. Просто се реши. Колко ще разви това колело, ще разберем чак след края. Това е така наречения нов път за Марково. За момента върта. То сега се прави. То ме изпреварва. При положение, че карам достатъчно бързо. Дома ми се наложи да спирам. Това нещо набива спирачки там. Сега ще го видим. Сигурно този даунхил е връханта, както казваше Мичо Коев. Мичо, жив ли си, бе? О, аз не мога върта. То е толкова бърза скоростта, че е абсурд. Не е малко и венец. Интересно е колко ще бъде максималната скорост. Днеска е Петров ден. Ето даунхил за всички петровци. Пети, Пепи, Павеловци, Пилита. Дето ще бъдат изядени. О, изморих се за врата. Направо. Его, глупака. Сега не съществува обратно. Сега не съществува майка ти да е бъв.